Надявам се да оздравей. Два шева имаш, не знам да не се справиш. Три шева, йо. Какво ще показваш ти? С кого участваш? Аз участвам в общите форми. И имам един двубой уговорен с Пламен. Пламен Кондов. С такива пръчки. Тояшки. С по две секи. Това ще участвам в общите форми и с този двубой ще участвам в двамата. Добре. Като гост, гастролиращ участник? Ами, аз съм подготвил освен участието си в общи форми, една форма тайзи сага, която самия стил тайзи е по-плавен и течаш като вода. И това е в общи линии, което съм подготвил. Характерното за самата форма е, че съдържа едни от основните движения, които тази ползва при преборането с сага. И това е. Подготвям се самостоятелно за по-голяма част от нещата в Търново. Дойдох тук да се подготвим заедно за груповите участия. Защото е медитация. Ще има ли медитация по време на голямото шоу на спектакъл? Защото медитация сигурно по-трудно прави. Защото трябва да, ако има шоу, трябва и ночи. Как е ще ми даде медитация? Нашата спектакъл вътрешното има чувство. Като движение чувство медитация. Движение тихо. Дори движение, чувството вътре трябва да чипа. Като не мърда, като не движение. Това като медитация. А конкретно говоря медитация, сигурно трябва да се чам вече. Има тук една начин медитация. Ако движение медитация, това да повече. Когато въгишко ниво няма чувство, вътрешно чувство, така е. Това движение с медитация. Като мен не ли, това става. Движение чувство, не чувство движение. Това е много трудно. Ако медитация трябва да специално научи тук е нация медитация. Премисли, точки, как е дишна, как е фантазия нещо. Или от идеята, които вътре, или говорим мантра, на много начин медитация. Да. Това от вътрешно бойно изкуство може след това към медитация. Mm-hmm. По-лесно. Сега ученици още не трябва това е медитация. Yeah. Защото още трябва още има трога. На външното вътрешно. Трябва да говорим. След това говори медитация на лесно. Да, основа. Да. Един ден може би ще правим медитация. В България има ли добри